Спокойно, не бърза. Победител Александър Стонев. Спокойно, спокойно. На тепихме да се копят юноши. Излизат Ангел Карайванов и Петко Неделков. Ставай оттам! Върти и ставай! На тепихме да се копят. След тях да има готовност Александър Александров и Стефан Стандев. На тепихме да се копят първи полуфинал Калян Грачански, Борис Стонев. Юноши 60 кг. Добре, излизай, разкочай ръцете, Скарай си ръката! Скарай глата! Върти оттам! Няма да изседиш мирно! Ръцете прибери ръцете! Изкарвай са лаката, на този лаката! Изкарай лаката и дай сайт! На тласти лаката, въди оттам! Въди го! Подприем да Добре, заима лаката! давай сайт! Ела към нас! Подприем газа и на тласти лаката! Вади! Стъпи! Добре! Стискай се, Астека! Не е извадила, вече. Давай. Изкарвай. Дай, пани. Изкарай ръката оттам, да. Изкарвай. Добре, изкарай. Добре, дай, гръб. Взимай гръб! Спокойно. Айде, скачи куката с десния крак. Спокойно. Ай, Пани Кимура. Тимура на лявата ръка! Взимай! Ай, са. Бъди кръка! Имаш 3 минути, давай. Имаш време, спокойно! Бъди кръка за малката право! За малко такива! Са при атака излизаш сайт! Излизай! Стъпи там, пари си ръцете! И на тласти, изкарай, тласти! Стъпи зад къса и стабилно! Добре, излизай сайт, Излизай в сайт! Айде сайт, да! Браво! Излизай сайт, Точки за сайт! Изкарай си ръката! Добре, Анита още 5 точки ще води, трябва да върнеш 2 точки! Победител Ангел Карайванов. Да излизат Александър Александров и Стефан Стандев. Сайт си! Да, ти си изкара ръката! Падиш ръката и взимаш гръб! Така! Давай! Скарай ръката! Скарай ръката! Зад таза! Точно, сега си скарай лявата ръка! Скарай я! Пази малта! Да, Давай да изтръскаш на крака ръце, стая! Не, прекръщай!
гърба. Дай да изтръскаш, аре. Айде ще изтръскаш. Давай на ръце. А така, изпъвай ръце. Категория мъже Прибери главата, главата. Симеон Баталов срещу Веселин Дуков. Изтръскваш и прибираш главата. Категория до 68 кг се излизат Симеон Баталов. Не, върти на изтръскване. Ставай на изтръскване. Гъсай тая ръка и ставай. Гъсай тая ръка и ставай. Арани. Ставай на изтръскване, нямаш какво да губиш. Прибери главата си. Изпъни ръцете и прибери главата. Нямаш какво да губиш, давай. Пробвай го. Категория Теодор Николов срещу Борис Балев. Добре. Искам сега да атакуваш. Пробвай Хелхилеса.